Здравейте! Предстои ми среща с доктор Иглика Мишкова от Института по етнология и фолклористика с етнографски музей към БАН. Ще си говорим за преплитането между старите вярвания на българите и християнството. Ще я попитам какво означава, когато си пожелаваме сурва-сурва година, както и защо караконджулите излизат по време на така наречените мъртви дни, между Коледа и Водица, между 25 декември и 6 януари. Не ни пропускайте, ще бъде интересно в следващия половин час. Здравейте, доктор Мишкова. Здравейте. Много ви благодаря, че приехте този разговор тук в Института по етнология и фолклористика да поговорим за старите вярвания на българите. И аз ви благодаря за поканата. Темата е изключително интересна, актуална. Доктор Иглика Мишкова е родена в Асеновград. Завършила е в Софийския университет специалност история на Византия и на балканските народи. Има специализации по музеология в Полша и в Гърция. Доктор е по музеология. Главен асистент е в Института по етнология и фолклористика в Етнографския музей към БАН. Бих поканила и всички, разбира се, да заповядат в залите на музея, за да видят множество предмети, които са свързани именно с тази обредност. Тук могат да видят и обредните хлябове за Коледа. Да, нещо, което е изключително актуално. Хлябовете, които нашите предци са подготвили специално за бъдни вечер. Много са различни. Много са различни, защото са от различни региони. Естествено и названията им са различни. Богова пита, светец, боговичка... Съответно и украсата им е много различна. Зависи от това, разбира се, какъв е основният поминък в даден регион. Обредните хлябове обаче всички приличат на слънце. Защо всички са кръгли? Всички хлябове са кръгли обредните. Това е основният смисъл, защото и всъщност самата Коледа, самата бъдни вечер, това е празника на младия Бог, на младото слънце, на Исус Христос. Доктор Мишкова, дали не объркахме традициите? Ние, българите, на бъдни вечер се събираме семейството и правим пита с пара. Но някога на Сурваки или Василев ден, всъщност хората са се събирали, правили се на голяма пита с пара и тогава се е гадаело какво ще бъде бъдещето на семейството. Коя традиция е по-стара и по-автентична? Тази парата да се слага в питата на бъдни вечер или срещу нова година? Този разговор започва малко да прилича на разказа за кокошката или яйцето, кое е първото. Всъщност, колкото са регионите на страната, толкова са и локалните традиции, бих искала да подчертая. В много региони на страната задължително паричката се слага само и единствено на бъдни вечер, на трапезата. В други региони на страната пък е прието да се слагат паричките на новогодишната, при подготовката на новогодишната пита. В Асеновградско, в Пловдивско, примерно, задължително в питката се поставя паричка и всъщност се вярва, че този, комуто се падне парчето хляб с паричката, ще бъде сит, ще бъде много честит, много щастлив и много успешен през следващата година. Може би аз самата по-скоро клоня към подготовката на специалните обредни хлябове за бъдни вечери, там поставянето на паричката, защото бъдни вечер е вечерта, която събира семействата. За разлика от нова година, която като че получава малко една по-различна символика. В новогодишната нощ хората се събират повече с приятели. Важното е това обаче, че по времето на тези празници, особено на святата бъдни вечерска нощ, се събираме с най-близките хора, отдаваме почет на предците си и вероятно тогава е по-важната символика. На 25 декември честваме Рождество от Христово, но старите римляни, старите гърци са празнували непобедимия слънчев бог тогава. Защо се е получило това при покриване на християнските и езическите празници на едни и същи дати? По
това е изключително нормално, защото самото християнство стъпва върху цяла поредица езически култове. Нищо ново под слънцето. Това, с което хората са свикнали, това, което определя техния начин на живот, това, което е свързано с мечтите им, пожеланията им, връзката с предците, е именно различните езически култове, които до голяма степен след приемането на християнството са придобили вече християнска окраска. И това е абсолютно нормално, защото самото християнство всъщност се базира от една страна на наследството на гръцката и римската древност, от друга страна на множеството други езически култове, защото именно това, тази трансформация на старите култове осигурява и виталността на новата религия. И разбира се, и подсигурява бързото и разпространение сред новопокръстените народи. Трябва ли да се опитваме да разделяме християнското от езическото и трябва ли да изпитваме вина за това, ако не успеем? Мисля, че много трудно бихме могли да прокараме вододелната линия и да кажем, хоп, това е само и единствено християнско, това е само и единствено езическо. Те до голяма степен са се припокрили, наслагали са се през годините, през хилядолетията и вече много трудно би могло да се каже кое точно е само и единствено езическо. Непобедимия слънчев бог всъщност се празнува като Коледа. Това е древен римски празник. Да, календите са древен римски празник. Всъщност всичко, което ние днес виждаме и свързваме с самата Коледа, разбира се, има своите дълбоки корени в древността. Ако започнем дори с един от прословутите коледни символи, коледната елха. Всъщност в древен Египет на този най-къс ден на годината хората са украсявали домовете си с зелените палмови клонки. Римляните пък са украсявали своите дръвчета. Но за коледната елха важното и характерното е, че тя винаги грее, тя свети. Това може би е свързано с символа на огъня. Защото самата Коледа е един празник на огъня. Професор Валерия Фол, между другото, ми каза, че в Странджа, а в момента и в някои гръцки села, нестинарите отговарят за сурвакарите и за кокерите. Защо? Ами, защото всъщност те са хората, които са опитомили по някакъв начин огъня. Те са посредниците на светиите на земята. И това е и причината. Що се касае до региона на Странджа? Да, тези, които участват в нестинарските игри, днешните участници, са приели и това си участие като една мисия, като начин да възродят последният кукерски празник, който е бил заснет от професор Валерия Фоле в село Инджево и Вода и това е станало през 70-те години. После тази прекрасна традиция незнайно защо изчезва. Нямам обяснение защо точно тези години е края на кукера, на белия кукер в Странджа. Каква е връзката между нестинарите и кукерите? Огъня ли е връзката? Между нестинарите и кукерите, в случая, когато говорим за региона на Странджа, опосредствена връзка, да, огъня е тази връзка. Но там насетне много трудно бихме могли да анализираме. Не бива да забравяме, че през последните години придоби гражданственост названието кукери, като така обобщаващо за абсолютно всички маскарадни персонажи. Но да не забравяме, че България е една от страните, в която маскарадната обредност е невероятно богата и названията на маскираните персонажи са изключително много. Повече от 100. Празникът Сурва идва от Сур, слънце. Празникът Сурва
Да, би могъл да бъде изведен от Сур. Това е една от теориите. От друга страна се извежда и от това, че някога това е било по времето на Василов ден или празника Сурва, когато децата отиват да обикалят и да суровакат своите близки и познати. Интересно е, че с промяната на църковния календар, маскарада Сурва остава всъщност да се празнува по стария календар на 13 и на 14 януари всяка година. И този празник проявява една изключителна виталност. Дори в годините на социализма, когато много често са правени опити да бъде забранен, дори в различни селища, не толкова заради това, че маскарада се свързва с религията, с някаква отживелица, което също е парадоксално, но в голяма част от партийните документи има подобна връзка. Маскираните персонажи са част от религията и каквито и да било подобни религиозни прояви, което е пълен абсурд. Но в различни селища има опити да бъдат забранени маскарадите. Региона на Пернишко не прави изключение, както и цялата страна, особено там, където има по-активни партийни секретари. Но в Пернишко тази забрана така и не сполучва. Принципно в Пернишко има опити за забрана веднага след 19-майския преврат на маскарада и след това, след 9 септември 1944 година. Тъй като обаче това са работни дни, 13 и 14 януари, вижда се, че хората малко трудно биха могли да бъдат спрени. Няма как във всяко селище да бъде стоварена народната милиция, за да забрани маскарада. Решават, че е по-удачно да ги накарат да променят дните на маскиранията, поне да бъде около 1 януари, когато така или иначе всички хора празнуват и са в почивка. Какво се случва в пернишките села, в които маскарада е с променена дата? Да, излизат според партийната повеля на 1 януари, но след това излизат и на 13 и на 14. Спазват ритуала. Както го помнят от дедите си. И така, след опита злополучния да бъде променена датата на 1 януари съобразно този календар, който е действащ, отново се връщат към старите, добре познати дати, 13 и 14. Кукерите всъщност гонят злото. Прочистват къщите, прочистват хората. Може би това е някаква потребност. Този рефрен като че доби голяма популярност през последните години и голяма част от групите сами инициират повтарянето непрекъснато на това, че да, те се появяват, за да могат да прогонят злото. Трябва да започнем този разказ за маскарада, може би от доста далечни времена. Това са едни гранични дни, в които се появяват маскарадните дружини. Дните от Игнажден или от Коледа, от Рождество Христово, до кръщението на водата, в нашата традиция са популярни като така наречените мръсни дни, погани дни. Това са дни, в които бродят множество зли сили, различни караконджоли, вампири, все персонажи, които по някакъв начин биха могли да застрашат съществуването на хората, да застрашат здравето, живота на хората. И това е един период, в който има изключително много забрани. Обикновено хората не бива да замръкват навън, трябва да се приберат задължително в домовете си. В различни региони на страната има много забрани за работата с вода, с различни материали. Примерно, жените не бива да докосват вълна, много трябва да се внимава каква работа ще се извършва в къщите. Има региони, в които е забранено дори през нощта да се пие вода, защото водата все още не е кръстена, т.е. светът не е въведен в своя порядък. Беше би много интересно да прочета, че ако тогава се роди дете,
Стари баби отиват горе на комина и му плетат дреха, с която го обличат, за да го защитят. Как да ги разбираме всички тези вярвания? Това е един вредоносен период. Период, в който хората трябва да защитят своите близки, в който бродят множество зли сили. И през този период всъщност са забранени и половите общения, защото се смята, че ако в този период се зачене дете, това дете ще има след това или лоши очи, или ще бъде доста вредоносно, като порасне и като човек. Така, всъщност тази практика да предпазят родените, защото в край на краищата хората могат да не заченат дете, това биха могли да се съобразят с тази забрана, но кога ще се появи едно дете, е въпрос вече на множество други неща и никой не може да заповяда на този процес. Те подготвят тази специална дреха, която му обличат и се вярва, че тази дрешка трябва да се носи, докато му отеснее чак. Да. Всъщност, начинът да бъде предпазено. Не напразно в водата се слага задължително тамян или въглен. И това са и така наречените вълчи дни, защото точно в този период на годината всъщност е и размножителния период на вълците. И хората много често разказват легенди, че ако се изхвърля пепелта от домашните огнища навън, има възможност вълците да си наточат зъбите и да се разпространят много повече. Пепелта поради тази причина се пази специално до Йорданов ден във всеки един от домовете. Като след това тази пепел се ползва за пречистване съответно на жизненото пространство. Разбира се, тази практика също е изключително стара. До голяма степен вече е приета и от християнската църква, защото хората отиват на Йорданов ден на църква, на литургия, след това се връщат, ограждат дворните си пространства с тази пепел. За огромно съжаление, в годините на социализма тези практики у нас като че са позагубени. Изключително се зарадвах, че в региона на Драмско по време на теренни проучвания на маскарад са запазени всички тези практики. Това се случва точно по начина, по който е описано в книгите. Помогнете ни днешното Facebook поколение да разбере. То вероятно се присмива на всичко това, което разказвате. Тези вярвания. Това е някакъв примитивизъм ли е, или ние просто не разбираме? Това е някакво по-скоро космическо познание и връзка с космоса. Не бих казала, че това е примитивизъм. В края на краищата такива са практиките, това са правили нашите предци. По този начин са вярвали, че осигуряват от една страна комуникацията със света на своите мъртви предци. По този начин те са смятали, че обезпечават, извършвайки определени ритуални действия, обезпечават здравето, плодородието на своята общност. И да не забравяме и това, че всеки един от тези обреди и обичаи всъщност има и своите социални функции. Говорейки за Бъдни вечер, Коледа, за Нова година, най-често и в новините на всички медии се прокрадва идеята колко срещи с добрия старец дядо Коледа има, колко пари за храна и за подаръци са били похарчени от българите тази година, за да може по този начин да се отчете така просперитета на нацията. Но не мисля, че това е най-важното. Защото предците ни са вярвали, че и хляб и сол да имаш, важното е дома ти да бъде отворен, сърцето ти да бъде отворено, да можеш да посрещнеш близките си около трапезата с каквото Бог дал и да окажеш съответно, почита си и към Бог, и към своите близки. Тогава трапезата е осветявана, тогава към хляба има едно специално отношение, правят са обредни хлябове, нещо, което днес май ни липсва. Не просто осветявана трапезата, хляба наистина е изключително свят предмет. Човек
преди да поеме хляба, трябва да има чисти ръце. Човека трябва да се прекръсти, защото това е нещо свещено. Ако падне трохичка на пода, тя трябва да бъде взета с ръка. Трохите не могат така безразборно да се хвърлят. Има множество забрани в часовете, примерно на мръкнало, не бива да се изхвърлят трохи от хляба навън. Въобще хляба в нашата традиция е изключително свят. Човека трябва да го целуне. За празничния хляб пък нашите предци са полагали невероятни усилия. И хляба се прави първо за празниците от най-хубавото брашно, което е съхранявано именно за празниците. Много често то се е пресявало три пъти. Носи се специална вода от извор. Често тази вода е мълчана, неначената. Въобще има множество изисквания и за неговата подготовка. И когато говорим и за дните около Коледа, ми се ще да спомена един много интересен обичай, който в миналото е съществувал в Русенско, за специална подготовка на кваса. Там са се събирали жени и той бил... Този ритуал е описан от Димитър Маринов, нещо изключително магическо, защото жените трябвало да съберат определен брой билки, с които съответно да се направи кваса. Имат специално ритуално вардене и от игнажден нататък кваса се варди от момите, като се носи в различните къщи. Нещо изключително интересно и между другото, нямам ясно обяснение на този факт. Каква е причината кваса на игнажден да се хваща изключително бързо и да става готов кваса до самата Коледа? Правихме експерименти с колеги и приятели през последните години и се оказа наистина, че когато се захване квас на игнажден, той до бъдни вечер е готов. В други периоди от годината се оказва, че му е нужно няколко дни в повече. Но тези дни наистина явно са магически. И не напразно нашите предци са слагали хмел в водата, много често са поставили тамян, въглен. Така че отново всеки един от атрибутите, от тези свещени предмети, които се докосват и до огъня, като че се ползват и във връзка с празниците. Днес има засилено търсене от страна на съвременните хора, специално към старите техники за производство на хляб, към тези стари знания, по какъв начин да подготвим и своя бъдневечерски хляб или който и да било хляб за празник. Наистина има подобен интерес. Сякаш трябваше да минем през всички онези щения на консуматорското общество, като че в годините на демокрацията голяма част от нашите съвременници, специално българските домакини, първо бяха изключително зарадвани от възможността да получават като че стоки почти готови полуфабрикати, които да улеснят готвенето и ежедневието на всяка една работеща жена. Но бих казала, че след като минахме и през този период, в който наистина не знаем вече какво консумираме и кой от предлаганите продукти има нужния състав и разбира се доколко е полезен и за нашето здраве, има определено засилен интерес от страна на множество български домакинства към именно корените, към тези традиционни знания и множество хора се интересуват от възраждането на старите техники за украса на бъдневечерските хлябове. Вие сте етнолог. Вие тук в този институт Камбан на практика описвате, регистрирате всички тези ритуали и вярвания. Дали обаче науката, дали други институти от БАН изучават тази магика, изучават това въздействие?
Множество институти в Академията на науките се занимават с подобен род изследвания. Всеки, разбира се, в различен аспект. Защото ако ние се занимаваме с самите ритуали, с начина по който са украсявани хлябовете, не бих могла да си обясня, дори когато говорим примерно за една трапеза, по същия начин би трябвало да влезем в комуникация и с колеги от институтите, които се занимават съответно с различните видове пшеница. Защо кваса на игнажден става бързо? Науката може ли да даде отговор на този въпрос? Има множество въпроси, на които надали науката би могла да даде много точен и ясен отговор. Всъщност, когато стана дума за кваса, при едно от теренните ни изследвания в Северна Гърция, много често се споменаваше за някакъв магически квас на понтийските гърци, които го продават на местните и го правят от едно специално растение. Какво му е магическото на този квас? Всички местни споделяха, че въпросният квас дава възможност на хляба да се запази изключително дълго време мек, без да стане като камък. Като всички казваха, да, ние преди правихме нормалния квас от вода и брашно. Благодарение на него обаче, когато се изпечеше хляба в нашето село, нашия хляб ставаше към края на седмицата вече много твърд, а хляба на понтийските гърци си стоеше мек. Този разказ го намерихме в Драмско, намерихме го в Северна Албания, намерихме го и в региона на Леринско, около остров Свети Ахил. Много време ни трябваше да разберем какъв е всъщност този прословут квас на понтийските гърци. Всички говореха за някакво магическо жълто растение, което те ходили и събирали около реките. Питах колеги, които изследват различни растения, за какво може да става дума. Правих снимки на реките в различни периоди на годината, за да видим кое е това растение, което цъфти в жълто. Защото никой не желаеше да сподели тайната си. Впоследствие обаче, след няколко години на терен, явно местните видяха, че много искате интересите, да са, интересите ни са трайни, не се интересуваме от каквито и да било политически промени в региона, защото това е бил един регион, който е бил населен с множество българи. Нас ни касаеха само единствено тези стари практики. И след 4 годишни усилия да научим какво всъщност използват понтийските гърци, накрая споделиха рецептата и за мое огромно чудване те донесоха един пакет с хмел. Хмел? Хмел, да. Оказа се наистина, че използването на хмел дава възможност наистина за производство на един много, много активен, много жив квас, който дава една прекрасна възможност. Хляба наистина запазва дълго време своите добри качества. И парадокса беше, че моята собствена баба, Бог да я прости, правеше именно такъв квас. Но в детските си години, освен спомена, че е правила квас и с него съответните хлябове, украсени с просфорни печати, нищо друго, тази информация беше потънала така както тя си отиде, отнесе тайната със себе си. И всъщност се оказа, че трябваше да проучваме маскарада, покрай тях и кваса и просфорните печати и дори да науча старата фамилна рецепта, която бе загубена. Ето, например, поздрава, с който малките сурвакарчета на Нова година ще поздравят близките си. Сурва, сурва, Нова година. Тази мантра също има някакво магическо въздействие. Сурва казва, че слънце, слънце, нали, огън, огън, този е смисъл. Пожелаваш да се очисти този човек и да му върви от тук нататък. Точно така. И всъщност, изследвано ли това въздействие? Ги... Да, това въздействие на тази мантра? Това въздействие, точно от психологическа гледна точка, мисля, че става предмет на изследванията през последните години. В момента има колеги, които се занимават точно с тези психологически аспекти.
Но ми се струва, че повтарянето на подобни мантри, както и вярата, че ако носиш нещо, примерно, това ще те запази, ще ти подсигури здраве благополучие, действа. И разбира се, заради това са и тия практики задължително домовете на 1 януари да бъдат посетени от сурвакарчета, които да носят сурвакниците. Дряна е изключително важен като символ и по време на теренните ни изследвания в Родопите един старец сподели, че ако има човек дрян в двора си, значи има светец. Какво се случва днес с селата? Изчезват ли постепенно тези ритуали и тези вярвания? Защото хората изчезват оттам. Голяма част от хората изчезват оттам, за съжаление, да. Но пък, може би, читалищата продължават пък да играят своята функция. Много зависи отново от хората. Има често към нас запитвания от различни региони на страната, какво точно се е правило дори в тяхното селище, защото информацията е загубена. Тук колегите много се забавляваха с едно интервю с 98-годишна старица в Родопите, която питахме за различни стари практики и тя каза: ами няма ги, умряха старите хора, няма кой да ти каже. Слушайки това интервю, за тях бе много смешно, защото тази жена е на 98 години. Аз много ви благодаря за този разговор, доктор Мишкова. Вие просто се раздадохте безплатно. Този институт Камбан е един от институтите, които няма как да печелят от своя труд, както министрите очакват от вас. Вие събирате, акумулирате знание, което на практика ни дадохте така. Подарихте го на нас и на нашите зрители. Малко трудно е да бъдат продадени знанията за символиката на шевиците на кого, по какъв начин и колко пари струва това, аз бих попитала. Знанието на нашите баби как да направят своята трапеза, ако следва да бъде продавано на днешните поколения, това означава, че надали ще стигне до всички. А и, знаете ли, аз мисля, че тези знания са безценни. И накрая, по традиция, обикновено моля моя събеседник да зададе последния въпрос той, но сега ще ви помоля друго, да отправите вашето пожелание за новата година. Ще пожелая на всички да продължават да търсят, да бъдат здрави, разбира се, да търсят информацията за себе си, за своите предци. Тази информация да им дава увереност, желание за нови търсения и, разбира се, успех такъв, какъвто всеки си го пожелава и щастие така, както всеки го разбира според себе си.